Във встъпителната си реч новият бразилски президент Жир Болсонаро обеща да създаде едно общество без дискриминация и разделение. Крайно десният политик официално се закле да служи на народа на грандиозна церемония в столицата Бразилия. Болсонаро спечели убедително изборите в края на октомври, като основният му противник беше Фернандо Адад от Работническата партия. Болсонаро е противоречива личност, която се слави с ксенофобски и хомофобски изказвания и обещания за управление с сила. Встъпването си в длъжност, президентът обеща да освободи Бразилия от корупцията, престъпността и икономическия упадък. Ред и развитие е мотото на моята администрация, заяви Болсонаро пред Конгреса. Президентът допълни, че скоро ще подпише и указ, който ще позволи притежанието на оръжие за всеки бразилец без криминално досие. Американският му колега Доналд Тръмп приветства речта на Болсонаро и написа в Твитър, че Съединените щати са с него. Двамата президенти отдавна не крият пристрастията си един към друг, а анализаторите дори наричат Болсонаро Тръмп на тропиците. Лично на церемонията присъстваха държавния секретар Майк Помпео, израелския премиер Бенямин Нетаняху и унгарския премиер Виктор Орбан.